Здравейте всички и добре дошли в FIFA World. Аз съм MK6969 и много се радвам, че сте тук с мен. Реших да започна отделен YouTube канал, понеже имам намерение тук да играя предимно FIFA World и едва ли не изцяло FIFA World. Може би ще качвам и клипчета на други игри, но не съм сигурен, не съм го решил още. По принцип, главният ни канал е Big Audios Gaming, ще оставя линк долу, може да се сабскрайбнете и да харесате, което клипче ви харесва там. Направил съм ревю за FIFA World, така че ако искате, първо го изгледайте него, за да ви стане малко по-ясно за играта. След това гледайте това клипче. И така, да започваме. Ще потърсим някой опонент. Да не е някой, който ще лагва. И той ще играе с екип на Челси. И кого виждаме? Давид Де Хея на врата. Напред е Давид Вия, Негредо и Стърич. Виждаме и още много играчи, но тях просто не ги знам. Както и да е, играта започва. И играта започва сега. Да видим как ще протече първата атака. И тя е в моя полза. И друга! Добре. Да видим. Давид Вия си повика играч. Давид Вия стреля. Хайде. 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 Уелбек. Ван Перси. Не, Ван Перси. Давай, Ван Перси, ти си. Ван Перси, Уелбек! Вратаря ще я хване. Не. Давай, Иванович. Ти си. Центрирай топката. Какво беше това, Иванович? Сериозно ли? Не. Хубава топка, но не. Това беше И двете неща бяха много красиви. Задните ножици, просто ги обичам. Ван Перси! Давай, ти си! Стреляй! Добро спасяване. Чудя се как го пропусна, но добро спасяване. Да видим, неговите удари по принцип са магически, но този не беше един от тях. И в момента сме на полувремето. Да видим, всички сме окей. Да се връщаме. И това е второто полувреме, дами и господа. Да започнем с подаване към Ерингтон, който подава на Дани Уелбек. Дани Уелбек има голям шанс да направи магия, но той не я прави. Хайде! Дани Уелбек, центрирай! Ван Перси! Какво беше това? Какво по дяволите беше това? Не, добре. Гикс. Давай, Уелбек. Не, Уелбек. Защо? Изчисти я. Не. Хайде. Не може да оставим резултата 0-0.
може резултата да остане 0-0. Това не значеше, че той трябва да ми вкара гол. Изчисти топката. Хайде. Давай, Уелбек. Ти си. Ти си. Ти си. Ти си! Уелбек! Да! Сериозно! Нищо! Мамперси! Никой. Какво? Това беше симулация! Това беше симулация! За жалост няма как да направя реплей. Гридо. Не! Не, какво правя? Къде ми е защитата? Не! Какво беше това? Това беше необичайно за играч като Негредо. Това беше ултра неочаквано! Негредо, не го прави! И матча завършва така, 0-0. И матча завърши 0-0. Толкова хубави положения имах и се изложих. Пазишъм 50/50. Това е до някъде добре. Имам 8 изстрела срещу 3. 8 изстрела, 6 от които са точни и нито един гол. Както и да е. Това беше всичко от мен. MK6969. До скоро!